Здравейте, приятели! Михаил Петков, Карпмоджо, шаранджийски магазин и клуб по спортен риболов Карпмоджо. Денят е събота, при вечер, 8 без 20. Остават 4 дена до нашето състезание на езерото Маврово в Северна Македония. Днес подготвях въдиците. Всъщност подготвям ги от вчера. Навивах макари, слагах шок лидери и генерално денят горе-долу мина в такива неща. Днеска някой друго зипче понавързах. Царевичка сварих. Натоварен ден генерално, но почвал съм от сутринта до 8 вечерта като цяло. Да ви разкажа малко повече какво съм подготвил тук зад мене за фон. Приготвил съм в началото два спода. Първата ми въдица LR, втората е South Coast Rod Utility Rod. Подготвени с Катран Ултра Спот влакното, рекорд шок лидер, обичайната конфигурация, която се правим винаги. След тях са трите основни въдици South Coast Rod, 13 футови, 3,75 ливри, с новите макарички Shimano от Тегра, които реших да работя с тях този сезон и за бъдещия сезон поне, като основни състезателни макари. Исках да си сменя дайвите, защото първо, че навиват много бавно. Бях с Басия 17 модела, прибират 87 см на един оборот и на състезание това нещо си е тегъл. От тегричките обират 104 см, което е значително по-добро улеснение за мене. И другото голямо улеснение, заради което избрах точно тях, са подложките, които идват в комплекта за шпулите, за редуциране капацитета на шпулите. С тях много лесно си регулираме, превръщаме дълбоката шпула в плитка за 2 секунди буквално и 0,25 влакно се навива без никакви проблеми. Основното влакно, с което ловиме, е горе-долу 90% от случаите Катран Synapse Neon 0,255. 0,255 е може би за мен оптималният диаметър от към дистанция, от към здравина, от към видимост и така нататък. Много е здраво, с риба до сега не съм късал. Да, ако хванете някаква закачка, дървета, водорасли и така нататък, може да го скъсате, но генерално влакното е много здраво и в повечето ситуации дори няма нужда от по-дебело. Все пак съм подготвил 3 резервни шпули с 0,37 навити от трите нови цвята от Тангерин, Ориндж и Цитрон. Цитрон не е нов, но другите два са нови за тази година. Следващите основни въдици, които тази година също за първи път вече имам едно състезание, но отскоро ползвам, са на Миварди No Limit модела, който им е върховия за тях. Отново много приятна, здрава кастинг въдица, 3,75 ливри, 13 футова, носи без проблеми 130 кг с големи пега, вече я пробвахме на язовир съединение и пасна доста добре с оттегричките. От другия ми край имам още един спот малко по-кораф на Anaconda Ecstasy модела, 6 ливри, който се надявам да не вкарваме в употреба, но го носи все пак. А до него е една FL-ка, която чупи ръцете по принцип, но вкарва много навътре с големи ПВА турбички. И нея също много се надявам да не ползваме, но си я носиме така да има. Това е за сега. Продължаваме напред към нашата подготовка. Трябва да подготвя малко храничка след това нещо, да си групирам, структурирам нещата и как беше вторник? Не, сряда на обяд потегляме, защото до там са си още 6 часа път. Нощуваме там и в четвъртък сутринта отиваме за жребия. Теглим най-хубавия сектор и всичко е както трябва. Това е за сега от мене. Благодаря ви, че изгледахте това видео. До скоро. Чао!